Здравейте хора, днес ще си направим едни bath bombs или бомбички за вана, които са много популярни в цяла Европа, вече и в България. Ако сте гледали ревюта ми на Wash.bg, те ги предлагат в различни форми и всъщност това е едно вдъхновение, което можем да си направим сами от дома. Но ако не искате да го правите, аз ви окуражавам да отидете до Wash.bg и да си вземете оттам. Та днешната идея е следната. Тук имам 230 грама някъде сода бикарбонат. Изсипвам си я нея. Така, след това, ако се чудите коя сода използвам, ето тази е содата. След това ще сложа 110-15 грама лимонена киселина. Отново, ето това е лимонената киселина, която използвам. След това, тук имам 110-15 грама морска сол. Нея също изсипвам. И след това имам едно пакетче царевично нишесте, което също изсипвам. Обикновено около 100 грама се използват, но аз в момента използвам някъде около 60-70 грама. Така, следващото нещо, което ще добавя, тъй като искам те да са с лавандула, добавям лавандула и разбърквам. Към сместа добавям също настъргана лимонна кора. Това нещо ще е страхотна ароматерапия, ако имате вана. След това добавям една чайна лъжичка вода към сместа. Като разбърквам и внимавам да не създам това шуптене, добавям също 2 лъжици олио по ваш избор, бадемово, кокосово, каквото имате, и 3 лъжици зехтин. Добавянето може да стане наведнъж, може да стане на части, както вие си решите, така го добавяйте. Отнема едно известно време това да се бърка, защото трябва хубаво да се хомогенизира. И тук е момента, в който аз си слагам и малко отцветител в зелено, защото все пак Коледа идва и те да бъдат зелени. Едно доста известно време ще се бърка. Оставям го, за да се добавя още малко водичка. Съвсем, съвсем малко водичка още искам. Така. За да ми се развие цвета. Много хубаво зелено става. Яко му бъркане искам наистина обаче. И мирише страхотно. Може да го направите с ванилия, лимонова кора, само с ванилия. Въобще с каквото вие си харесате, все ще стане хубаво. Лошо няма. Много приятен зелен цвят се получи при мене. Това е. Така, следващото нещо, което взимам една формичка и си пълня от сместа вътре. Малко пипкава работа, не се притеснявайте, хубаво натискайте. Така,
Напълнете си я. Цак. Добре. Хубаво пълни формичката. И след това избутваме, за да излезне. Май няма да ми се получи първия път. Може би аз така ще си го оставя, защото нямам практика. Някъде около 2 дена трябва да седи така. Но мога да ви покажа с лъжичка. Общо взето взимам си една лъжичка. Притискам добре сместа. И след това... Цак! Ето, готова е бомбичката. Това нещо като цяло е бомбичката. Може да се използвате в солена вана. Много е хубава. Наистина приятен подарък, ако така в семейството си имате хора, които обичат да си взимат релаксиращи вани. Ако нямате вана, може да си го разтворите в мивчетата и да си накиснете примерно ръцете, или да си го разтворите в легенче и да си накиснете краката в него. Много хубаво, много полезно и много релаксиращо. Ами, това е нашата идея за деня. Надявам се тя да ви хареса. До следващия път. Чао!